толкова много интересни новини тази седмица. За мен е удоволствие да бъда в компанията на една изключително прекрасна и активна дама. Това е Ани Колева, чийто живот прилича на един квест. Тя през цялото време е пътувана някъде в България, в чужбина, занимава се с милион неща, а сега ще чуем за някои от тях и ще поговорим след малко за един интересен конкурс, в който все още може да участвате до 23 часа и 59 минути днес. Но нека първо да приветствам Ани като добре дошла и само да ви издам малка част от нейния живот, като например това, че тя е пътувала до Щатите, за да бъде част от лятна програма за предприемачи в Бабсън колежа. Учи финанси, но въпреки това се занимава и с политика, като делегат на ООН, за което ще говорим отново след малко. Член е на бизнес клуба в УНСС, член е на Able, което е доста активна българска група за лидери и предприемачи, но за да не кажа всичко аз, Ани, кажи, пропуснах ли нещо важно? Благодаря първо за поканата, за това да съм тук днес. Наистина атмосферата в студиото е прекрасна. Много добре го описам, между другото, като квест и говорейки си за така, игри, различни типове игри, мисля, че така много добре бих описала живота си като една игра, макар не електронна или компютърна. Занимавам се с много неща, наистина, много различни сфери на дейност. От 9-ти клас съм в неправителствения сектор, занимавам се с неформално образование, с младежки политики по-скоро. И вярвам, че човек трябва да прави нещата, които му харесват, които обича. И винаги намира време за това. А споменахме за това, че си била делегат на ООН. Можеш ли да ни разкажеш какво всъщност означава това изречение? Да. Може би на повечето хора звучи твърде гръмко на пръв поглед и до някаква степен е така, защото е доста отговорно. Аз все още съм действащ делегат към ООН, младежки делегат към ООН. Всъщност програмата в България съществува от 8 години. Сега за 9-ти път ще избираме, предстои да изберем младежки делегати. Самата програма е част от Дружество за ООН в България, която е най-старата неправителствена организация тук. И имаме пълната подкрепа на Министерството на външните работи, на Национален младежки форум и ISIC България. Благодарение на всички тези организации, всъщност сме една от 20-те страни в света, от 193 в ООН, които изпращат млади хора в Нью-Йорк, в ООН, по време на общото събрание, по време на Комисията за социално развитие. И по този начин имаме наистина свободата да отидем и да заявим какво е нашето мнение спрямо проблемите на младите хора, което наистина е една голяма стъпка на дипломатическо ниво за младите хора и за България. Тоест главната задача на един делегат по време на мандата е всъщност да подготви мнението на младежите и да го изкаже в Нью-Йорк пред съответните лица. Правилно ли съм те разбрала? Това е една малка част. Всъщност ходенето до Нью-Йорк е една, така да кажа, една частица от цялото нещо. Младежките делегати всъщност работят на национално, на международно ниво, като тук в България е по-голямата, ако мога да ги разделя на проценти, може би 80% от работата е тук в България. Идеята е, че искаме да се докоснем до максимално най-много хора, най-много млади хора и да бъдем моста между институциите, между младите, за да може наистина да се осъществи този диалог между хората, които имат какво да кажат и тези, които трябва да ги чуят. И имате ли успех в осъществяването на този диалог? Как мина твоята мандатна година? Мандатната година все още не е приключила. От миналата година срока на това да си делегат е удължен с половин година. Идеята е, че е много по-добре да имаш половин година, в която презастъпваш с новите делегати, за да предадеш опита, който си натрупал, тъй като това не е нещо, което започваш всеки път от началото, а го градиш с години. За тези 8 години, в които програмата съществува, смятам, че сме успели да постигнем много. Включително тази година голям успех за нас е, че сме първата страна, всъщност, и първите младежки делегати в историята на тази програма, които успяха да извоюват правото да говорят пред втори комитет, занимаващ се с икономически въпроси в ООН. Това са едни малки неща, на пръв поглед изглеждат незначителни, може би, тъй като искаме да видим винаги резултата, но когато става въпрос за дипломация, за политика, нещата се виждат някакси по-далечен план. И това е нещо, което аз самата също научих, бидейки младежки делегат, понеже често и ние като млади хора искаме да видим резултата на нашите действия тук и сега. Но това не се получава. Активните младежи, които ни гледат, например, сега, те все още имат шанс до края на деня да влязат в тази прекрасна инициатива, минавайки през конкурс. Кажи ми малко повече за този конкурс.
Конкурса определено не бих казала, че е лек, но точно това е, че търсим хора, които искат да предизвикат себе си. И смятам и насърчавам всъщност всички зрители в момента да го направят, имат време до края на вечерта да преосмислят това нещо, като най-важното условие, може би, така бих го нарекла, е да осмислиш и да знаеш защо искаш да направиш тази стъпка. Понеже година и половина не е малък период от време, и със сигурност това е нещо, което е доста отговорно и ангажиращо до някаква степен. Но не искам да ги плаша в никакъв случай. Това е едно много прекрасно изживяване, в което може да се вземе много. Идеята е, че в ежедневието си ние имаме много каузи, за които се борим, много неща, които ни вълнуват. От това да защитаваме животните, до това да се борим за децата с увреждания. В смисъл, всеки има нещо лично свое, което има, за което има да, какво да каже. И точно такива хора търсим ние. Всъщност не е нужно да имаш задължително определен вид образование, както ти каза, аз уча финанси. Не е нужно да си точно определена възраст. Възрастта може да варира, аз съм само на 22. Не. Просто е да имаш какво да кажеш и да имаш смелостта да го направиш. И доколкото разбирам и доколкото го тествах и аз днес, всъщност е достатъчно да влезе човек в Google, да напише младежки делегат на ООН. Ще му излезе сайта и формата е доста бърза и лесна за запълване и запускане. Просто за да кажем на нашите зрители да знаят, че могат много лесно да го направят, ако искат да разгледат сайта, да кандидатстват и да заминат за Ню Йорк, за да изкажат нашето мнение на младежите. Благодаря ти, Ани, много за това участие. Дано имате много кандидатури и успех до края на мандата. Благодаря много.